Добър вечер на 26 септември. Вие сте с новините на TVN, аз съм Капка Панайотова. Ето как започваме. Двама души загинаха на място при тежка катастрофа на пътя Сопот-Абланица. Земетресение с магнитуд 5,7 в Турция се усети и у нас. Готов е новият старчески дом в Шумен. Протест под надслов «Да дадем сигнал» организираха от Асоциацията на европейските журналисти. Причината – спирането на програма «Хоризонт» на 13 септември за близо 5 часа по Българското национално радио. Журналисти от различни медии подкрепиха своите колеги от БНР и образуваха жива верига от 111 души от сградата на радиото до телевизионната кула в София. Числото символизира мястото на България по свобода на словото в света. Вижте още! Очаква се Съветът за електронни медии да обсъди дали да отстрани сегашният генерален директор на БНР Светослав Костов след сигнали от журналисти, че върху тях се оказва натиск. Този протест не беше заради свалянето на един колега от ефир. Този протест беше за всички нас, българските граждани, на които беше отнето едно право. Както е правото на кореспонденцията, правото на избори, така и правото да получаваш информация. Българското национално радио вече стана известно за всички, е част от системата за национална сигурност. И това мълчание в ефира в продължение на близо 5 часа беше за някои страшно. Има хора, които това е единственият им източник на информация. Който си държи мнението вкъщи, той няма работа на нашия терен, на журналистиката. Ние сме нашата професия е това, както да предоставяме информация на хората, така и да анализираме събитията, които се случват, да ги пречупваме през миналото, да виждаме тяхната перспектива и да казваме кой какъв е в тази страна, в тази игра. Ако аз бях на мястото на генералния директор Костов, не знам дали щях да ходя на работа все още. Тоест, по-скоро не. Щях да си тръгна с достоинство, както го направи Николай Кръстев, който беше само за ден програмен директор и си тръгна с достоинство. Колегията журналисти са категорични, че случващото се в БНР има за цел да всее страх в цялата гилдия или поне в онази част, която все още се съпротивлява. Продължаваме с тежък пътен инцидент. Двама души загинаха на място в зверска катастрофа на пътя Сопот-Абланица край село Микре. При инцидента пострада още един човек, който е транспортиран в болница. Тримата са били в автомобил, който се е блъснал челно с друга лека кола. Пътувалите в нея две жени са с леки наранявания. Сигналът за катастрофата е подаден към 7 часа тази сутрин, а по случая е образувано досъдебно производство. Пътят Сопот-Абланица е временно затворен. Обходният маршрут в посока Варна е през уличната мрежа на село Микре, а в посока София през общинския път Микре-Угърчин-Сопот. Няколко земетресения са регистрирани в Турция днес. Най-силното от тях е с магнитуд 5,7 по Рихтер. Епицентърът е на 64 км от Истанбул, но трусът се е усетил по цялото ни Южно Черноморие. Най-много се стреснали бургазли, които живеят на по-високите етажи. За кратко се наложи и евакуация на по-големите административни сгради в морския град. Трусът с магнитуд близо 6 по скалата на Рихтер е усетен в Западна Турция. Земетресението с епицентър на 21 км югоисточно от град Мармара Ерейли в Турция и на 64 км западно от Истанбул. За сега няма данни за пострадали хора и щети. Трусът е усетен и в югоисточна България и особено силно по курортите на Южното ни Черноморие. Страшно, дискомфортно, болките в района на това на сърцето, сърцебиене, завиване на свят, направо нещо невероятно страшно беше. Малко се разклати дивана, погледнах лампите, защото най-добре се вижда на това и те се поразклатиха и това беше.
Ми раздруса се, лампи се заклатиха, картини се заклатиха. Прочетах, че е 5,9 по Рихтер до Истанбул. Люлееше се, водата в чашата се клатеше доста дълго време. Застанахме под вратата, все пак на петия етаж. Затварят Дунав мост при Русе за час в събота. На 28 септември ще се проведе международното състезание «Пробег на свободния дух в Русе – Гюргево». А в часовия диапазон между 11 и 13 часа улица Доростол и булевард Тутракан поетапно ще се затварят за движение. Моторните превозни средства ще минават с пропусквателен режим в зависимост от движението на участниците в състезанието. В тази връзка са възможни и нарушения в графика на обществения градски транспорт. Също така между 11 и 12 часа ще бъде затворен за движение на МПС-та Дунав мост. Да се осигури работа на младите хора в Русе, за да останат в града. Това ще е акцента в програмата на кандидата за кмет на коалиция ВМРО, Българско национално движение и НФСБ. Вижте още от предложенията на Григоров. Смятам, че към настоящия момент с работата си, въпреки че съм представлявал структура с доста по-малък бюджет, аз съм се доказал като човек, който може да управлява финансите на структурата и за един кратък период изцяло преобразих финансовата визия и резултат на администрацията, в която работи. Григоров планира да заложи и на грижите за възрастните хора, като им осигури по-добри условия за живот в старческите домове и премахане на таксата за детските ясли и градини. В изграждането на нашата програма категорично ще бъдат заложени мненията на граждани, на експерти, на всички съветници от листата, така че това е една тема с развитие, която в следващите дни ще се доразвие. Към предизборната кампания коалицията предвижда още разработване на проекти, насочени към малките населени места в общината. Джок Пол Фриман остава в Бусманци. Причината главният прокурор Сотир Цацаров внесе искане за прекратяване на процедурата по освобождаването на австралиеца. Друга причина за задържането му в дома за временно настаняване е неговата персонална сигурност предвид вървящите протести. Той ще остане там, докато не излезе решението на съда. Този човек е с ниво на агресивност много по-високо от средното. Той е бил такъв в момента, в който е извършил престъплението. Той беше такъв при нас всичките тези 12 години. Той беше такъв и в момента, в който излезе от затвора. Тоест не се е превъзпитал според... Тоест той според мен и според колегите от затворническата администрация, този човек не се е поправил. МВР чака в момента всички нужни документи, за да напусне този човек страната и да се убеди от нашите съдилища, че този човек действително може да напусне нашата родина. Тоест вие не приемате решението на апелативния съд... Напротив, ние не можем да коментираме в МВР решение на апелативен съд. Ние чакаме да видим следващия развой, след като и главният прокурор е дал становище, че това трябва да се преразгледа. Може би родителите на момчето, което загина, ще образуват дело срещу този човек. Не знам, тези юридически казуси, разбира се, ние ще изчакаме всичко това и тогава. Мобилна група на Министерството на туризма оказва съдействие по казуса Томас Кук. Специалистите са в Слънчев бряг, за да се уверят, че ситуацията с хотелиери и туристи, засегнати от фалита на туроператорската компания, е под контрол. От бранша уверяват, че гостите се обслужват по стандарт и че няма оплаквания. От Томас Кук казват, че всички туристи ще бъдат транспортирани до техните страни с българска авиокомпания. В момента в Слънчев бряг има около 2100 туристи, а на Северно Черноморие са около 1500. Всички трансфери към момента се изпълняват и няма никакво притеснение от страна на туристите. Международният валутен фонд избра Кристалина Георгиева за свой управляващ директор. Българката е единствената номинация.
Кандидатурата й бе подкрепена от Европейския съюз, а САЩ я поддържаше негласно. Кристалина Георгиева ще ръководи кредитната институция с бюджет от 1 трилион долара, която промени устава си, за да може българката да поеме поста. До сега кандидатите трябваше да са на възраст под 65 години, а Георгиева навърши 66 на 13 август. По думите и приоритет ще бъде подпомагането на членовете на Международния валутен фонд да минимизират риска от кризи, както и проблеми като неравенствата и климатичните рискове. Голям пожар е избухнал в завода на френска химическа компания в град Руан, Северна Франция. До момента няма данни за жертви или пострадали. Пожарът е категоризиран като особено опасен. Евакуирани са всички живеещи наоколо. Отцепен е район с радиус 500 метра около завода, произвеждащ добавки за смазочни материали, защото има опасност от замърсяване на въздуха. С огъня се борят около 150 пожарникари. Регионалните власти в Нормандия препоръчаха на жителите на 12 общини да не излизат навън. Училищата в зоната на происшествието отмениха занятията. Френският вътрешен министър Кристоф Кастанер заяви, че няма признаци на опасност, свързана с дима от пламъците. Случаят се разследва. Още един инцидент. 56 души пострадаха при твърдо кацане на самолет в руския град Барнаул, в Алтайски край. В болница е настанена само една жена, а останалите са прегледани на летището и насочени за домашно лечение. На борда са пътували 344 души, а самолетът е изпълнявал полет от виетнамския град Камран до Барнаул. При кацане се е запалила една от опорите на колесника. Огънят е бил загасен, а пътниците евакуирани по надуваеми стълби. Правоохранителните органи са започнали проверка по случая. Как да се справят и подобрят хранителния режим онкоболни пациенти при тежка химиотерапия, показа днес диетологът Филип Хайвазян. Поредицата инициативи, свързани с правилното хранене и здравословния начин на живот, е на центъра, като специално внимание беше обърнато на пациентите, които в момента са подложени на лечение. Когато чуят тежката диагноза, много хора изпадат в паника. Първото, което трябва да направят, за да се справят със страшната болест, е корено да променят начина си на живот и хранене. Идеята при нас е да презентираме хранене, което какво е разрешено, за да може човек да се подкрепя след нашите тежки терапии, да може да се възстановява от операциите, от химиотерапията, от лъчетерапията, да може да възстанови борбените механизми на организма, за да се бори със самото заболяване и да не губи маса и все пак да изпитва удоволствие от живота, тъй като храненето си е част от удоволствието в живота. Приемането на определени ястия, богати на антиоксиданти, е добра профилактика и за здравите хора, тъй като тези продукти не допускат образуването на свободни радикали в организма. Всички хора всеки ден трябва да живеем по този начин, да внимаваме, да пазим тялото си, периодично да го пречистваме. Комбинациите на практика са безбройно много и вече зависи от всеки един човек, от неговите предпочитания, от неговите цели в момента, какво иска той да промени в здравния си статус. Ние можем да се храним само с сокове и това, ако ме питате, е идеалната храна. Но знаете, че ние не можем да живеем само с сокове, така че поне един, а най-добре 2-3, т.е. поне около половин литър, т.е. между половин и един литър сокове на ден, ако успяваме да изпием, това е прекрасно. Целта бе да се даде повече информация за превенция и лечение чрез витамините на плодовете и зеленчуците. Такъв тип демонстрации ще се правят поне веднъж в месеца. Завърши реконструкцията на дома за стари хора в бившето поделение на Кеч в Шумен. В момента се оборудват стаите, в които ще бъдат настанени възрастните хора, както и останалите помещения за обслужване. Преместването ще стане през следващите 2 месеца. Сградите са санирани, обновени са покривите, обособени са зали за физиотерапия и масаж. В целия комплекс е изградена централна климатизация на базата на газови термопомпи. Целогодишната експлоатация при такъв случай, икономията е в порядъка на около 40 000 лева годишно. Потребителите ще бъдат настанени в 38 стаи. Те са с от 1 до 4 легла и имат собствени бани. Обособени са зали за занимания, лекарски кабинет и фризьорски салон. Трябва да се въведе в експлоатация новите 2 блока, след което предстои едно технологично преместване,
което предполагам ще ни отнеме около месец, най-много два. Така че се надяваме до края на годината да посрещнем Коледа в новата база. Капацитетът на дома за стари хора е 110 потребителя. Към момента 25 души чакат, за да бъдат настанени в него. Още новини от Уебзона с Криси Борисова. Здравейте! Ето я неустоимата уебзона и мен, която ще ви предложа нашият избор от любопитни новини. Бързам да похваля германците, които намериха начин да произвеждат гориво от мръсна вода. Стартъп компания от Берлин впечатли с идеята си да извлича водород от отпадъчните води. Обикновено това се прави от чиста вода чрез класическа електролиза, но това е твърде енергоемко, сложно и скъпо. Те обаче използват физиката на плазмата, в която разбиват безконтактна вода на съставящите я елементи. Това е симбиоза от плазма и електролиза и може да се използва за различни отпадъчни води. Компанията вече си сътрудничи с автомобилостроенето и съвсем скоро ще бъдат създадени първите превозни средства, използващи безвредната смес от биогаз и водород. Постепенно обществото се променя, а с него и бизнесът, както става в Китай. Оказва се, че тяхната система за социален рейтинг вече влиза и в бизнеса. Тя остави около 13 милиона души без билети за бързите влакове и самолетите. Сега се подготвя подобен рейтинг и за всички около 400 000 предприятия, независимо дали са китайски или чуждестранни. Системата за социален бизнес рейтинг е с включени около 300 различни изисквания и е разделена на 10 области. Това са защитата на труда, спазване на екологичните изисквания, своевременното плащане на заплати и данъци и така нататък. Така компаниите ще трябва да спазват около 1500 различни закона и инструкции от национално, регионално и местно ниво. А администрацията на Си Цин Цзинпин вярва, че това значително ще понижи корупцията. Според доклад на Организацията на Обединените нации пък, производителите на гласови асистенти засилват вредни стереотипи. Повечето такива асистенти са полово определени като млади жени, а според тях това налага мнението, че жените са послушни и готови на всичко, за да се харесат, дори когато са наричани с неприлични имена. Докладът за намаляване неравенството между половете призовава да не се създават гласови асистенти жени по подразбиране. От своя страна пък, компаниите твърдят, че изборът им е чисто технологичен, защото женският глас от психологическа гледна точка е предпочитан и се разбира по-лесно при нужда от помощ и напътствия заради по-високите си тонове. При писане обаче няма никакви проблеми, особено когато никой не разбира, че го правиш. Затова са измислили невидимата клавиатура. Това е ивица с 5 дупки, дълга около педя, нахлузваща се върху ръката. С нея може да се пише само с потропване на пръсти по масата, по седалката или коляното. Хитро изобретение, също като умната коса. Чрез нея пък може да изпращате съобщения и да контролирате други действия на своя смартфон, като докосвате кичурите от изкуствената коса. Всеки сноп има сензори, предаващи сигнал към телефона. Така, дългокос човек може, например, незабележимо да пусне диктофона и да запише разговор, без събеседникът му да разбере. Умни биолози обаче са разбрали, че котките възприемат стопаните си като родители. Проучване доказва, че отношението им към най-близките хора се доближава повече към това на човешките бебета. За целта са използвали 70 малки котенца, като съставили събирателен тест от критерии за привързаност при кучета, примати и човешки деца. Първоначално котетата били в компанията на своите стопани, след което хората излизали от стаята за известно време и отново се връщали. Около 60% от маниците показвали поведението на сигурност, когато любимите им хора са около тях, а 30% били несигурни и продължили да се притесняват дори след завръщането им. С по-големи котки резултатите били същите. Така учените установили, че поведението се доближава най-много до това на човешките бебета. Със самото си съществуване котките опровергават твърдението, че всичко на този свят е създадено за човека. Но
Какъвто и домашен любимец да имате, прегърнете го, защото с него къщата ви става дом. Напомням ви, че още новини може да намерите в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Желая ви прекрасна вечер и ви очаквам отново тук утре по същото време. Чао! Това беше важното от деня. След новините останете с Йоана Ангелова и прогнозата за времето. Лека вечер!